Нали ти е? Аз отново. Супер е мощчето. Миналия път не можах да му се нарадвам. А сега така хубаво тече реката отдолу, спокойно, спокойно, спокойно. И е някакво много... Бял Дунав. Еми да. Не се вълнува. Има големи сонове вътре, ама не гунч, като уния в човекоядните в Индия. Да. Гунч. Чакай да снимаме, айде. Чакай. И всеки ден ли е така? Само от 2-3 лева мала мъгла. Чакай. Да бе, хора, там една жена във влака, вика към 12. Готови ли сме? Кой ще скача? Келеш.